Европейски шампион станаха полачите, айде! Полша, айде! Полша, полачите, айде! Ето я купата, която Левандовски се вдигне, Робърт Левандовски. Ето го. С капитанската лента и... Айде! Шампиони! Европейски шампиони! Всички искаха французите да победят, само майка ми искаше аз да победа, както и аз. Не знам защо Левандовски си я държи, се едно му е. Държе се, защото вече не я държи по този.